приятели, здравейте! Днес ще поговорим за духовната слепота, която докарва духовно робство, разрушения, национално робство и всякакви злини. Господ Исус Христос предупреждава и днес всяко царство разделено, запустява и всеки дом, разделен сам против себе си, няма да устои. Едва ли има българин, който не знае завета на Ханко брат. За съжаление, във филма Аспарух този завет е обърнат наопаки. Уж Кобрат казва на своите синове: ако искате да оцелеете, разделете се. Когато попитали режисьора на филма защо изопачил завета на Кобрат, той отговорил: не е важно какво е казал Кобрат, важното е да се говори за Кобрат. Много важно е това, което е казал Кобрат. Аз вярвам, че той е бил християнин и е знаел предупреждението на Господ Иисус Христос. Когато в една нация започнат разцепления, разделения и тя се нарежа на парчета, нормално е тая нация да пропадне. Този въпрос е много актуален, защото ние виждаме какво става в съседна Югославия. Малко преди да падне България и Сърбия под османско робство, процесът е бил същия. България е била разделена на 7 царства. Иван Шишман – Търновско, Иван Страцимир – Видинско, Хрелю – Струмица и Щип – Дорилския манастир, Момчил – Родопите, Добротица – Добружа и така нататък. Същия процес е вървял и в Сърбия. Сърбия е била разделена на 5 княжества. Кой има интерес от разделянето на България? Българите или враговете на България? Но това, което не обръщат внимание, или почти не обръщат внимание, на което не обръщат внимание историците, е духовното разделение. Враговете на България са успяли да разделят християните също на парчета. Появяват се опасни ереси. Поп Богомил създава богомилството. Един еретик, Кирил, създава адамиството, а неговият съратник Лазар ходи гол. Кирил проповядва безбрачие. Хората да живеят без да се узаконяват, без да се венчават и отвърлят благословенията на църквата. Накъде отиваме в момента? Към това, което еретика Кирил е проповядвал. Варламите пък, някой си Теодосий, монах от Света гора, проповядвал поклонение на творенията. Отдавна отречения и прокълнат от църквата пантеизъм. Около Търново имало един голям дъб и той събирал хората там и принасяли жертва на дъба. А хората прегръщали дъба, за да се заредат с енергия. Преди няколко години посетихме Кръстова гора и там видяхме едни наши сънародници как са се наловили за един дъб и за корените му и стискат корените, за да получат енергия и да получат изцерение. Един овчар пасеше там стадата си и отидаха при него туристи и казват: къде се намират ония скали тук в Кръстова гора, които излъчват сила и енергия? Той им показа разни скали по планината и казва: ами ето ги е там скалите, отивайте там да събирате енергия.
Нищо ново под слънцето. Какво се случва тогава с България? Историците величаят до небесата Иван Александър и го считат едва ли не като Александър Македонски. Църквата също го величае, защото той е давал много средства за строеж на манастири, на църкви. Това няма нищо лошо. Но с какво се е занимавала църквата? Презвитър Козма критикува християните, но не е пощадил и клира. Според него, ръководството на църквата е изпаднала в суета, в лицемерие, в сребролюбие и в разкошен живот. Нека да сравним днешната църква с какво се занимава. Да се величаеме едни други и в същото време еретиците са шетали из България. А днеска не шетат ли? Какво става? Мормони, монисти, кришнари и какви ли не други еретици шетат из България, а църквата мълчи. Забранено е на свещениците да проповядват Евангелието. Ако Иван Александър е бил далновиден цар и е знал предупрежденията на Божието Слово, той нямаше да допусне и семейството му да бъде разделено, а и държавата да бъде разпарчетосана. Може би ще ми кажете, трябва да бъдем толерантни към еретиците. Това е модерно сега, да се проповядва толерантност. Библията обаче е на друго мнение. Апостол Павел пише в посланието към галатяните. Ако дори ние или ангел от небето слезне и ви проповядва нещо по-друго от това, което ви проповядвахме, анатема да бъде, проклет да бъде. Анатема означава отлъчване от църквата за винаги, за вечността. Вярно е, че по това време патриарх Теодосий Търновски на два събора в 1350 и 1355 година осъждат и по-богомил, и богомилството, и адамитството, и върламството. Но изглежда, че те са били доста толерантни с тях, защото ересите продължават да се разпространяват. Цар Иван Александър се развежда със своята съпруга Теодора, праща я в манастир и се жени за едно момиче Сара, еврейско момиче, която евреите наричат новата Естир на Балканите. Чрез тази нова Естир те се промъкват в царския двор, занимават се с кабала, с магиосничество, гадаят уш на Урим и Тумим и с други окултни безобразия, с които и днес мнозина от нашите управници или близкото минало се занимаваха, като величаят и величаеха врачката Ванга. Ние ще говорим по-подробно за врачките и за Ванга, но не дейте да мислите, че това е безобидно занимание. По-богомил проповядва груб дуализъм. Във Вселената има двама богове. Един добър и един зъл. На много хора този дуализъм им харесва. И днешните сатанисти, които приемат дуализъма, застават на страната на злия бог – Сатана. Добрият бог бил създал невидимите неща – духа, душата, небесното царство и така нататък. А видимият бог бил създал видимите неща – Вселената, животните, природата, човеците. Знае ли е по-богомил и чел ли е книгата Битие за сътворението, първите глави?
какъв поп е бил той, като се опочва против сътворението. Нищо ново под слънцето. Днешните материалисти също обожествяват природата. Нали чувате учени хора, професори и академици да казват: природата създаде това и онова. Коя природа? Камъните ли създадоха дърветата? Камъните ли създадаха човека? И така да се върнем на историята на България. Селджукските турци се промъкват на Балканския полуостров и вършат тук-там набези, но този процес на разделение умишлено продължава да се поддържа в България, не само България, а и в Сърбия. Сърбия също е разделена на 5 воеводства. Валкашин, който е баща на крали Марко, неговия брат, Уруш и други, които разпокъсват Сърбия на парчета, която после ще стане лесна плячка на селджукските турци. Какво става в момента с Югославия? Ами точно този процес върви. Подготвил се същия процес и за България. Усилено се работи за откъсването на родопите. Вижте какво става в Кърджали, в Велинград, в Смолен. Какво се проповядва там? Българите бавно започват да се идентифицират като турци. Хората, които не знаят и не могат да кажат едно турско изречение правилно, или дори не знаят турската азбука, твърдат, че са турци. Тук в Рибново населението разбрах, че са само българи мюсюлмани. Да. Няма турци. Тя сме си турци, ама... Е, как сте турци? Виж какво български говориш. Ние говорим български, ама се изпълява турско, всичко турско. Всичко това се изпълняваме. Ти турски знаеш ли? Кой аз? Ти, аз не знам турски. Е, как си турченка знаеш? Баща ми не знае, аз не знам. А вкъщи какъв език говорите? Ами как говорим? Как говорим с тебе? Така говорите вкъщи. Има право да се нарече какъвто иска. Да, Слобод... просто питам, разбира се. Еми, защо тогава го наказвате човека, ако турмози? Наказваме, аз го... Всеки един има право да се нарече, ако иска турчин, ако иска циганин, какъвто иска, няма никакъв проблем това. Аз го питам само, господине. Вие как се казвате? Няма значение. Е, са няма значение. А вие какъв се самоопределяте? Мюсюлманин. Това е като вероизповедание, като национална принадлежност. Много се спекулира с това нещо. С националната принадлежност. Спекулира, нали има преброяване? Когато кажем, че сме български граждани, съгласен съм с това нещо. Обаче веднага се прифърля топката и те ни вписват в графата християни. Там е проблема вече. А вие как се самоопределяте? Мюсюлманин. Има разлика между гражданство и националност, нали така? Аз мога да съм гражданин на Германия, на Съединените щати, но като националност съм българка. И съм се родила такава. Аз мога да искам да съм туркиня, но не съм туркиня, защото съм българка. Аз съм се родила така. Аз се определям като турчин. Благодаря. Турчин. И турски знам. И самият аз съм турчин. А как е вашето име? Няма значение името как е. Самия. Хем съм мюсюлманин, сам и съм турчин. А тук разбрах, че само българи мюсюлмани има или има и турци? Аз съм турчин. Вие така се самоопределяте. Езика ми е турски. Езика ми е турски и съм турчин и ислямската религия изпълнявам. А вкъщи на какъв език говорите? На турски говоря. С семейството, децата знаят турски, жената знае турски, всичките турски говорят. А откъде сте дошли? От Турция ли? Аз съм си от тук, ама съм научил турски. И това ти направи турчин, че си научил турски език? Аз имам и турски паспорт в същия момент. Ме може да се потурчи, млади. Ма защо ще ме потурчи? Аз не искам, аз искам да съм българ. Ми пък речеш да се потурчи. А, ще рече как. То не е така. Хората на времето тук са се клали, за да си запазят България, а сега ще се потурчвам. Да. Тук са били кланетата. Като са дошли през турско рабство. Турците, сега ще се потурчвам. Тук где и сега? Тук го е владяла Турция. А, Турция го е владяла. Ме как не го е владяла? Ти, че тепи ми е мал, не мало.
Турция го обладала. След това други хайщини, България, хайде. Ама турците са дошли и са поробили българите тук. Ей, я не съм, уместно население. Не съм бил роден, да ти кажа. Ама ти ли си бил роден, като са дошли турците и не са правили? Ти не си ли гледал Време разделно? Я кажи сега, гледал ли си филма Време разделно? За еничарите не си ли чувал деца взимали момчета еничари в турските корпуси? Не. Не си ги чувала тези неща? Не. Добре, бе, ти ми викаш, тук е било турска. Милевски тогава против какво се е борил? Оди я знам защо се борил. Я не съм бил роден. Има история си чел? Учил си? Не съм учил. За Васил Левски нищо ли не знам? Не съм учил. Историята ли ви е вярна на българите? А вие не сте ли българин? Аз съм българин. И моите деца учат и те не знаят за какво учат. Основният проблем, че вие не можете да се оправите, дошли сте тук да снимате интервю. Защо са делим на вие и ние? Ами защото вие българите и ние мюсюлманите. Как се знае българи, ние сме мюсюлмани. Да, няма мюсюлмани сте като вероисповедание, като народност. Да, ама инак сме българи, тук живеем. Тук никой не знае турски предполагам. Не, рядко някои стари хора, ако са били някъде навънка, някъде... А тук има ли мюсюлманско училище към джамията нещо? Има нещо. Да. Има, курсове нещо. Нещо учат малки деца там. Малки деца? Да. На какво ги учат? На арабски нещо. Преди 15 години. Стотици българо-мухамедани са се обърнали към християнството с помощта на отец Боян Сарев. Тогава той е създал движение Свети Йоан Претеча. Нито държавата ни обаче, нито българската православна църква са го подкрепили в борбата му срещу обезбългаряването в Родопите. Направете сметка, че в България има около 500 000 мюсюлмани, има 5 средни училища и едно висше мюсюлманско училище. А за 6 милиона православни християни има само 2 семинари и няколко богословски факултета. Така че може да се направи сравнение с това колко училища поддържат мюсюлманската общност и колко православна България. Винаги съм твърдял, че целта на ДПС и всички антибългарски организации е не турската общност и не турците в България, българите мухамедани, защото все още те не са се самоопределили на коя страна са и тепърво предстои това да се извърши и ДПС и антибългарските турски организации и мюсюлмански полагат всички усилия да ги ориентират към себе си и правят нещо, за разлика от българското общество и от българските политици, които не само, че не вършат нищо в тази насока в полза на държавата, напротив, вършат всичко в вреда на българското общество. Така че няма нищо чудно и нищо изненадващо, че в мюсюлманските турски училища в България има много българи мохамедани. Тези училища отново играят ролята като някогашните еничерски корпуси и подготвят своите еничери, които ще отродяват и отчуждават българите мохамедани от своя корен и ще ги поставят на останалата част от българския народ. Може би си мислите, че това е случайно. Нищо случайно няма. Подготвя се разпокъсването на България. Някога първо България е била разпокъсана, а после Сърбия. Сега Сърбия е разпокъсана, а в момента се върви към разпокъсването и на България. Защо? Защото некогашните управници на България и на Сърбия са проявили страшно безразсъдство, като са си въобразявали, че по този начин ще устоят. В Гърция също се водят войни за престола. Гръцкият император изпраща писма до Иван Александър и до сърбите с предложение за военен съюз да се обединят, но в някакъв летопис техен е записано, че българите го напсували на майка и жена и същото направили и сърбите. Папа Урбан V предлага на Иван Александър и на сърбите военна помощ. Но Иван Александър нарежда всички, които са униати православни християни под
върховенството на папата да бъдат изтребени и преследвани. Какво става, когато един народ тръгне в пътя на моралното разложение? Има сведения, че по това време патриарх Теодоси Търновски е забранил съборите и панаирите, защото на тия събори, освен пиянски оргии, нищо друго не се е случвало. Аз съм свидетел на събора, който става в Долно Камарци. На празника на Петдесетница, жителите на Долно Камарци знаят, че тоя празник го наричат Светата Троица. Така се казва и манастирчето, Светата Троица. Но идете на Петдесетница и вижте какво се случва. На богослужението присъстват десетина души. Чака се да се свърши богослужението, за да почне пиянството, за да почнат хората и ръчениците. Нямаме нищо против хората. Нека се весели народа. Но маса хора се събират от цяла България да се отидат на събора, за да се видят с роднините и да се напият. А за духовната просвета се мълчи. Джамиите никнат като гъби, а децата на българо-мухамеданите сричат буквите на непонятен за тях и родителите им турски език и с неукрепнала ръчица вписват в тетрадките си: моята родина е България, но най-обичам Турция. Халиндеки Исмин Ден халиндеки Келимелерден сонра куланнылан илгечлер. Цели области в страната, на юг и на север, стават заложници на пълзяща автономия и етнорелигиозно обособяване в угода на чужди великодържавни интереси. Негодуваме срещу просветата, която се води в джамиите на мюсюлманите. Ами, нека да последваме техния пример. Но там били финансирани от турци, били финансирани от араби. Няма нужда да бъдем финансирани. Толкова ли е трудно да се създадат християнски училища? Толкова ли много милиони трябват, за да се въведе вероучение в българските училища? Милиарди ли трябват? В училища трябва да въведе вероучението, вярата общо, защото вярата е вродена в сърцето на човека и така той от ранните си години да почне да вярва, а после като по-отрасне, тогава сам ще се определи в православието ли да утвърди своето верою или пък другаде. За съжаление, ще дойде време, когато за това безразсъдство на нашите управници цяла България ще съжалява и българите ще съжаляваме. Протестираме, че турците или мюсюлманите строят джамии из България. И с Родопите, от Лудогорието и така нататък. Ами турците са построили 900 джамии. Ами не имаме 1700 църкви. Само някой трябва да си отвори устата и да почне да проповядва по тия църкви. За да може този народ да се върне към бащината си вяра, към вярата на дедите си и да не бъде по много, много, много хитър начин асимилиран. Боли ме, когато българи и мухамедани казват: ние сме турци. Защо сте турци? Ами защото сме мюсюлмани. Знаете ли турски език? Ами не знаеме. И какви турци сте тогава? Вашите бащи и деди турци ли бяха? А не, те бяха българо-мухамедани. Може ли един човек, щом като приеме исляма, непременно веднага трябва да се идентифицира като турчин? Какво правят турците емисари в България? Лъжат народа. Лъжат, че всеки, който приеме исляма, трябва да стане турчин.
в борбата си за власт и богатства българските управници са допуснали тая фатална грешка като недалновидни. Дечица, елате при мене. Ученици ли сте вие? Да. Да. Един клас. Кой? Предучилищна. Предучилищна. Всички? Да. Всички сте предучилищни. Освен той. Той е на забавачка. А той още на забавачка. Да. Ето ги останалите. А искам да ви попитам нещо. Предучилищната. И те ли са пред... И вие ли сте предучилищни? Да. Да. А вие българи ли сте? Да. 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 Българи? Да. Така ли? Да. А знаете ли кой е образувал българската държава? Не сме го учили. Още не сте стигнали до там? Да. Не. А Хан Аспарух знаете ли кой? Да. Да, аз го знам. И ти знаеш? Не. Не знаеш кой е Хан Аспарух? Аз знам. И аз знам. Да. Днес съм по телевизията по някой път и ме дават по шоуто за ека. Пускат два пъти ме дават. Още ви дават. Два пъти пускат. Българите в какво вярват? Знаете ли? Да. В Бог. Да. В Бог. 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 А кой е българският Бог? Исус! Исус Христос! О, Бог да ви благослови! Исус Христос! Да. А знаете ли кой е Исус Христос? Да. Исус Христос е българин, който сме го гледали. Филма Страстите Христови? Да. А имате ли някаква книжка вие? Аз имам Библия. Библия? Нямаме с три. Нямаме 10. И аз имам Библия, но много наяче. Аз имам три. Така. Нямаме 10. Как се казва вашата Библия? Библия за деца ли се казва вашата Библия? Да. Едната ми е Библия за деца, другата не се сещам как се казваш. Да, имаме две за деца и само една. Аз имам две за деца. Аз имам пет за деца и една за големи. Да, имаме една. Благодаря ви. Значи вие ще станете добри християнчета, така ли? Да. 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 Вие вече сте християнчета, така ли? Да, да. О, Бог да ви благослови. Аз съм по-голям от сестра ми Жени. Вие си, брати, вие си. Знай си. Ами добре, вие ще бъдете сестри в Христа Исуса. Да. Вие ще бъдете Христи в Бога, нали? Марта, Марта се майтаби. Да, тя се майтаби, защото... Да, да, разбирам, разбирам. Ами благодаря ви, дечица. Благодаря ви. Добре. Добре. Кажи на баба ти да вярва в Бога. Хайде сега оставете ни малко да поработим. Идете да си играете. Драги зрители, тези деца дойдоха от любопитство да видят какво снимаме. Заобиколиха ни. Тогава ги поканихме да поговорим. И вие чухте тяхната изповед. Те са българчета и твърдат, че са християнчета. За съжаление, много родители и баби и дядовци ги е страх да кажат, че са християни. Това е надеждата на България. Тези деца имат Библии за деца, слава на Бога, благодариме на техните родители, че са допуснали тези книги в домовете си. Радваме се, че от тези деца нито едно не каза, че не е християнче, че не вярва в Бога. Че българите трябва да вярват в Бог, в техния триединен Бог. Това е, което ще спаси България. Това е, което ще донесе благословение за България. Не се лъжете, драги зрители. Материалното благословение идва след духовното възраждане на всеки народ. Такава е историята. А
след моралното падение, след гордостта и високомерието, идват наказания. Такава е историята. На България такава е историята и на човечеството, ако сме по-внимателни. Преди да падне България под турско робство, ние чухме за... Споделихме с вас за появата на богомилство, адамитство, варламство и други ереси, които разстройвали обществения живот в България. В момента върви същия план на дявола да бъде разстроен църковния живот, да бъдат объркани българите с нови, модерни ереси, които в никакъв случай не са много модерни. Аз не вярвам по-богомил да е бил наясно с павликянството, с другите ереси, несторианството в първите векове. Някой му е подсказвал за тия неща, за мъжкото и женското начало, което го виждаме и в идола в центъра на София. Някой му е подсказал и този някой е бил враг на България. За съжаление, виждаме по някои телевизии портрета на Богомил да е на голяма почет. Между другото, той е проповядвал също отказване от личната собственост и на другарите социалисти и комунисти, и това много им харесва. Само че в последно време те никак не се отказват от личната си собственост в полза на държавата. Същото се отнася и за другите политици, на които повече им хареса да има двама богове. Един добър и един зъл. Но ние знаеме, че няма никакъв друг бог, освен живия бог. Освен триединният бог, в когото ние християните вярваме, в три лица. Отец, Син и Светия Дух. Какво става в момента в България? Погледнете телевизиите. Почти всеки ден има реклами на врачки, на гадатели, на астролози. Купете си един вестник, който и да е, и ще видите, че там или половина, или една страница е отделено за астрологията. Астрологията претендира да е наука. Бог е забранил на човеците да не си правят никакъв идол на това, което е горе на небесата, което е на земята, което е под земята. Идолът на астролозите е това, което е на небесата. Движението на небесните тела много влияело на характера, на темперамента на човека. Драги родители, ако вие очаквате звездите да възпитат децата ви, горко на децата ви. Горко на децата ви. В детето трябва да се изкореняват летораслите, филизите, които постоянно се стараят да покълнат в техните души и да се пазят и съхраняват и развиват добродетелите, които са записани в свещената книга Библията. Ако сме много внимателни и наблюдаваме събитията, какво става по света, ще видим, че както в България, така и по целия свят стават страшни трагедии. Но това никак не е случайно. Аз си спомням 68-9 година, че в Индонезия, в Югоизточна Азия,
Идваха информации, че са били избити около 200 000 християни. Само за една нощ, една вълна 18 метра висока е помела и е унищожила 270 000 души. Сталин нарежда в Украина да бъдат избити до крак всички лютерани. Това, което е направил и цар Иван Александър. Не се знае колко хиляди или милиони са били избити. Но 86-та година аварията в Чернобил, едни твърдат, че са загинали 5 милиона, други 2,5 милиона, но последствията от тая авария продължават и днес. Бог е казал в свещеното писание в Библията: не мърсете земята и не проливайте невинна кръв, защото кръвта не може с нищо да се очисти от земята, освен с проливане на друга кръв. Вие знаете и в България колко невинна кръв е пролята. Първо избиване на комунисти, след това избиване на антикомунисти. Тая кръв обаче вика пред Бога за отмъщение. И сега не се чудете, че толкова много катастрофи стават по пътищата. Всяка година загиват над 1000 души. А над 1000 души и малко повече се самоубиват в България. Кръвта на избитите вика за отмъщение. Има безумни предложения да се забрани движението по магистралите в България, за да се намалят катастрофите и смъртните случаи. Направо безумно предложение. С толкова много коли, като се задърсат по обикновените шосета, катастрофите сигурно ще се удвоят. Намаляването на катастрофите ще стане само, ако този народ се покае, този народ, който се е отчуждил от своя Бог, се обърне към своя Бог, върне се обратно при Него, покае се и се върне от лошите си пътища, научи се да се моли на Бога и да му благодари, когато Бог го благославя, тогава катастрофите коренно, драстично ще се намалят. Това е пътя за намаляването на нещастията в България. Слушах един сейзмолог да говори по телевизията и казва: няма никаква опасност за земетресение в България. Това, което стана преди няколко дни в Стражица и Попово, е едно леко предупреждение да внимават какво говорят, защото винаги има такава опасност. В моя уебсайт може да прочетете за това откровение, което Господ ми даде в началото на тая година, че ще има наказания за България. Те са предупредителни наказания. Скъпи съотечественици, нека всички да се молим Бог да опази България и да я благослови. На 1 януари 2008 година чул глас, който вярвам, че е на Святия Дух, който ми каза: сурва, весела, но скърби понесла. През януари тази година загинаха 8 моряци и от години наред на празниците загиват наши сънародници. Така загинаха около Рождество Христово децата в дискотека Индиго, войниците ни в Кербала, а на Възкресение Христово се случи трагедията с децата от Свищов в реката Лим. Пророк Амос предупреждава, че онзи народ, който ограбва бедните, като повишава цените и преправя кантарите, Господ ще направи за такива, вместо да се веселят по празниците,
да тъгуват и вместо да пеят, да плачат. Точно това се случва в България. Тия думи на пророк Амос показват, че вярването на мнозина българи, че ако някой умре на празник като Рождество Христово или Великден, той е бил много праведен. Точно обратното е. На 1 февруари 2008 година отново чул глас, който ми каза: приготвени са ви 11 наказания и да не ви лъжат, че в България няма да има земетресения. Тогава видях във видение дълга железопътна композиция от товарни, конски вагони, превърнати в жилища. Видях много разрушени къщи, видях китайци и роми и чух глас, който ме попита: искаш ли да умират нечестивите човеци? Помолих се и казах: Господи, Ти си казал, че не може да не дойдат съблазни, но горко на оня човек, чрез когото съблазънта идва. Също си казал, че в последно време ще има много бедствия по цялата земя. Ако е възможно, наказанията върху България да ни отминат, но ако е невъзможно, нека те да не стават през зимата или в празнични дни. Молим Те, Господи, при бедствията да не загиват хора. Ти си казал на апостолите да се молят, бедствията да не стават през зимата и в празничен ден. Така и ние Те молим, опази ни. Умолявам всички българи и християни по лицето на цялата земя, молете се, Бог да запази България и да ни освободи от кръвнината, тъй като в България са избити както преди 9 септември, така и след това невинни българи, между които много свещенослужители, чиято кръв вика към Бога за отмъщение. Според книгата Числа, кръвта с нищо не може да се изчисти, освен с кръвта на убийците и на тяхното потомство. Затова призовавам всички, които са избивали и предавали невинни наши сънародници, да се покаят, за да не предизвикват Божия гняв върху страната ни. Господи, освободи ни и от духа на Антихриста, който сега е сменил тактиката и стратегията си в България, като проповядва омраза на едни християни срещу други християни, на едни българи срещу други българи, чрез криво разбраната демокрация, и така се старае да се изпълнят думите на Спасителя: всяко царство, разделено само против себе си, ще запустее. Бог да благослови всички българи и да ги опази от духа на Антихриста, от бедствията, които идват върху целия свят. Братя и сестри, нека да постим и да се молим, да се върнем от всеки лош път, да се помирим помежду си и да сключим завет на мир с Бога, защото Той е обещал, че само при тия условия ще изцели земята ни и ще прости греховете ни. Амин. Не мислете, че тия наказания ще станат утре, но ако беззаконието и моралното падение продължат, те ще направят наказанието ни да се приближи, но ако се покаем, ако променим живота си от неморален в живот, изпълнен със страх от Бога и срам от човеците, тогава можем да се надяваме, че наказанията могат и да ни отминат. Пророците Еремия и Исаия са пророкували 20 години, че Йерусалим ще бъде разрушен и Израел ще запустее. Царете и управниците не са им повярвали, но техните пророчества са се изпълнили. Защо Бог ги допуска? За да може народа да се покая, за да може вие, драги зрители и приятели, да живеете така, че Божиите ангели да бъдат около вас, да ви пазят, да ви повдигат, за да не ударите о камък ногата си. Толкова ли е трудно преди да пуснеш амбрияжа да кажеш: Господи,
бъди с мен, бъди пред мен, пази ме, Господи. Но като го молиш да те пази, и ти сам трябва да се пазиш. Сигурно има някакъв механизъм в съзнанието на човека, когато човек каже, Господи, пази ме, той се отключва и човека сам е нащрек. Защото ако ти не се пазиш, и Господ няма да те опази. Но Библията казва, че напразно бди стражата, ако Бог не опази града. Напразно зидат зидарите, ако Господ не изгради къщата. В Нови Искър е поканиха да помагаме за изграждането на една лятна кухня. Когато говорихме за тия неща, майстора каза глупости, но заваля един много силен дъжд. Бехме изградили вече четирите стени. И както стояхме на сушината, изведнъж четирите стени се разпаднаха и се сринаха, и питаме майстора, майстори, какво ще кажеш? Напразно бди стражата, ако Бог не опази града. Напразно бдат катаджиите, ако Бог не опази пътуващите по магистралите и шосетата. А за да ни опази, трябва да го помолиме да ни пази, защото той на никого не се натрапва. Запомнете това. Бог чрез Библията ни предупреждава, че ако ние се отчуждиме от Него, Той ще ни предаде в ръцете на чуждоземен народ. Един английски църковен учител казва, че успеха на исляма в арабските страни, а вече и в Европа, се дължи на това, че по 4-5 пъти мюсюлманите се молят на ден и викат към Бога. Наистина има неща в Корана и в исляма, които ние не можем да одобрим. Но викането към Бога постоянно им носи успехи. А нашето бездушие, нашето безразсъдно поведение води до обезбългаряване на България. Не би ли боли, когато чувате българо-мухамедани да твърдат, че са турци? Какво прави нашето правителство? Този, който е начало на тая кампания за асимилацията на българите мохамедани, президента на България го награждава с орден Стара планина. Да се награждават лидери на Движението за права и свободи за особени заслуги у нас не е прецедент. Началото на тази традиция постави президентът Георги Първанов, който присъди на лидера на етническата и сепаратистка партия ДПС Ахмед Доган най-високият орден – Стара планина, първа степен. На церемонията по награждаването Доган не пропусна възможността да унизи България, заявявайки, че не желае ордена, защото това не било в неговия стил. Срамното му поведение бе и своеобразен реверанс към пребиваващия тогава у нас турски премиер Реджеп Ердоган. А с отличието, президентът Георги Първанов отне правото на Анкара първа да окичи с орден своето протеже за изключителните му заслуги за разгрома на националната сигурност и ерозирането на българската държава. 128 години след освобождението, ще я има ли България или ще остане само географско понятие заради престъпното нехайство на управляващата ни върхушка?
Не само това. Една гадателка, екстрасенска, която обърква умовете на ония, които я посещават, и ги вкарва под проклятие, защото използва абсолютно забранените от Бога практики и нея я награждават със орден. А ония, които проповядват Евангелието, ги обвиняват, че не били толерантни с враговете на България. Наричат ги разколници, сектанти, отцепници, а тези, които проповядат исляма в български седла и в български семейства, те какви са? А тези, които проповядват яховизъм, бахаизъм, Кришна съзнание, мун, мормони, те какви са? За да се запази българщината. Отворете църквите. Отворете читалищата. Отворете училищата за Господ Исус Христос. Това ще опази и това ще спаси България. Това е пътя за защитата на, за защита на страната. Добре, мюсулманите проповядват в Кърджали, в Велинград, в Шумен, в Разград. Ами, дайте възможност на християните да проповядват. Защо ги преследвате? Свидетел съм на един евангелски християнин, в чиято църква се събираха около 500 души. Изгониха го от църквата. Настаниха един такъв служител, при който отиват десетина души. Защо се прави така? На времето един от следователите ме попита, как да разбереме кой е истинският религиозен водач на едно общество. Отговорих му, това е много просто. В два салона пуснете едновременно да проповядват двамата кандидати. Където отиде народът, той е проповедник. Той е водач. Следователите ми отговориха, много искаш, няма да стане така. Толкова време преследване на истинските религиозни водачи дава своя сатанински плод. Избиването на над 600 православни свещеници, преследването на евангелските най-добри проповедници, дава своя плод. Духовното невежество ще донесе духовно робство. Ще донесе и национално робство. Голяма част от България се пръснаха от младите, голяма част от младежите на България се пръснаха по лицето на целия свят и отидоха в други държави, в чужди държави, за да бъдат там експлоатирани, да бъдат използван труда им и да се обогатяват чужденци. Но ще ми кажете, говориш, но не даваш
никаква алтернатива. Тъй като вярвам, че това наше предаване се гледа от християни, ето какво бих ви препоръчал. Всеки един от нас да си купи по един диск и да го занесе в родния си край или в края, родния край на родителите му и там да го даде и народа да слуша нашите предавания. Тъй като макар и да обиколихме много телевизии, винаги ни отказват. Това не било толкова важно. Много е важно, господа. Ще го разберете колко много е важно нашия народ духовно да бъде просветен. Без това духовно просвещение не може да вървим напред. Няма да ни пусне Господ. Вижте какво става в Румъния. Тя реши да въведе вероучение и макар, че беше много зад България, сега вече я изпревари. Ще изпревари и други страни. Отец Нелуцо, какво ще ни разкажете за вероучението в Република Румъния? Dacă despre geneza poporului român nu avem o dată fixă, știm cu toții că acest popor s-a născut un popor creștin și de asemenea este recunoscut în istorie ca un popor creștin. Няма точна фиксирана дата кога е образуван румънският народ, но ясно е едно, че този народ се ражда християнски народ. Това е сигурно и не подлежи на съмнение. În toată această perioadă acest popor nu a ignorat religia creștină, stând ca bază la formarea lui ca popor și nație. От самото създаване на румънският народ той никога не е пренебрегнал Христовата вяра. Au fost momente în istorie când această religie a trebuit fi întreruptă din datorite motive și cea mai lungă perioadă este aceea care o știm cu toții dintre 1948-1989. Да, известен период от историята на този народ е била принудена вярата да бъде така пренебрегвана. Този факт, за жалост, важи за периода 1949 година до 1989 година. Знаете кога е и какво е. А трябва и са ева лок аceste жертве din 1989 ca să se poată reîntregi sau să poată reînoda din nou firul acestei religii. Iar prin ședințe, prin prima ședință patriarhală, prefericitul părinte patriarh Teoctist, patriarhul Bisericii Ortodoxe Române, a luat această poziție ca religia să fie reînvițată din nou în școli. Stana така, че румънският народ трябваше да даде тежки жертви през 1989 година, знаете за събитията през декември, и тогава негово свещенство, румънският патриарх Теоктист, направи така със своя авторитет да бъде въведено отново изучаването на вероучението в училищата. Неговият авторитет допринесе за това нещо. Și acum cităm. Astfel, prin protocolul încheiat la 11 septembrie 1990, сега цитираме точно решението. Днес, чрез подписаният протокол от 11 септември 1990 година între Министерството на Învățământului, между Министерството на образованието, номер 150052 и точно номера на документа 150052 от 1990 година și Министерство култелор и Министерство на, на култовете. Номер. Там има отделно министерство. Министерство култура, Министерство на вероисповеданието. Да, така се нарича. Номер 7758 с номер 7758 от същата година. Са легализат интродуцирea, се установява и се узаконява въвеждането едукация и морал религиоасе на моралното религиозно образование. Ca obiect de învățământ în școlile de stat, като обект, като предмет за изучаване в държавните училища, до кандидата на класа 1-8, на първо време от първа, от първо до 8-мо, от 8-ми клас. Стабилиносе и кадри де организаре, като се установяват и нормите за организация, функционаре,
действията и евалуаре дидактика и евентуалното дидактично образование. Începând din anul scolar 1990-1991, като се започне от учебната година 1990-1991 година. Cu o oră la două săptămâni, на две седмици един час. Cu un statut de disciplină didactică opțională. Това е статут на дидактично преподаване. Prin confesiunea și facultativ prin libertatea elevului. А може да бъде и факултативно, като свободно избираем предмет на ученик. Prin, значи, а елеволи сау а паринцилор. А също така със съгласието на родителите. Свободно избираем предмет със съгласие на родителите. Дупа примул ан. След първата година. În anul 1992-1993. Следващата 1992-1991-1992. S-a impus ca să nu mai fie o oră la două săptămâni. Se установил să nu mai fie o oră de curs la două săptămâni, ci să fie numai să fie în fiecare săptămână câte o oră. A ne e din pat na две седмици, а всяка седмица по един час. Mai târziu 1994, по-късно в периода 1992-1994 година, prin comunicatul prefericitului părinte patriarh Teoctist, с съобщението на негово светейството патриарха Теоктист, s-a cerut guvernului României, Румънското правителство, să se înființeze de deci, religia în școlile, deci, până la 12 clase și mai departe în facultăți. Вече се приема образованието, религиозното образование да става до 12-ти клас, а по-нататък и във висшите учебни заведения. Довадă că avem, nu în toate facultățile de învățământ, dar sunt unele facultăți care în care se efectuează. В някои университети все още не се преподава, но в по-големата част вероучение или история на религиите, както там се нарича, се преподава на студенти, висшисти. Така. Deci profesorii care predă limba română în școli, преподавателите по румънски език в училището, sunt preoții, са обикновено свещеници. Preoții, studenții de teologie, те са следващи теология. Studenții. Și unde nu sunt de ajuns, а където не достигат, atunci poate să predea și învățători sau profesori de deci средно образование, да, могат да преподават и учители, които нямат висше образование, а само средно теологическо образование. Това е единственото условие, което е задължително. Aceasta a fost la început. Това беше в началото. Pentru că odată cu înființarea acestor sisteme în universități, mă refer la cursuri de asistență socială, asistență religioasă, specialități. Да, това става докато в някои университети има преподаватели, вече подготвени асистенти за такава дисциплина. Care acum deja sunt titularizați ca profesori de teologie. А по-късно тези са вече и одобрени, дипломирани като преподаватели по теология. Aceștia primesc salariul din partea Ministerului Învățământului. Заплата се получава от Министерството на образованието. La fel ca fiecare profesor din alte domenii. Както всички преподаватели в другите общообразователни предмети. Există ситуация în unele saturi mici de munte. Има в малки планински населени места. Acolo unde nu se poate întruni mai mult de 10 elevi într-o clasă. Където трудно могат да съберат 10 ученика в един клас. Atunci salarizarea profesorului nu se face de către Ministerul Învățământului. Тогава хонорара на преподавателите не се осигурява от Министерството на образованието. Și atunci se practică din bugetul personal, din bugetul personal școlii. Personal școlii. Обикновено в такива случаи училищата намират средства за да платят часовете, които преподава учителят. Da, deci în școlile de stat, învățământul religios, сега в държавните училища, вероучението, да го наричаме, este organizat, е организирано și garantat prin lege. Е организирано и гарантирано със закон. Da. Tipărirea manualelor din clasele așa se face așa se face de către stat. Отпечатването на учебниците също се прави от държавата с активната помощ на църквата. На църквата, да, cu îndrumarea necontenită a prefericitului părinte patriarh. Разбира се, през цялото време указанията се дават от негово светейство Теоктист Румънският патриарх. Da, și deci religia în școală deja a ajuns la ora actuală o materie
Care este o general obligatorie? Сега, по-настоящем, това е обект, то е предмет, който е задължителен вече. Да? Deci este notat în catalog? Записан е в регистъра, в дневникът. Așa, și este socotit ca, ca la media generală, odată cu celelalte materii. И се и влиза като образуващо средният успех на ученик. Така както са и останалите предмети, математика, румънски език. Да. Един мой приятел, свещеник, се завърна от Румъния и беше много впечатлен, че по улицата децата го спират и искат да му целунат ръка и той да ги благослови. Също забелязал, че хората, когато минават покрай свещеник или покрай църква, го поздравяват, обръщат се към църквата, прекръстват се и това нещо в целия народ. Ние ни се струва всичко това много чудно, но тук ще чуеме и от отеца дали това е така. Așa este. Da, naistina e така. Și pentru să spune că virgulă copilul ce învață acasă, așa face și pe stradă. По правило се казва, че домът каквото научи момчето, това момче прави и на улицата. Dacă acest copil nu vede niciodată părinții lui că se închine la masă sau când se culcă? Ако момчето не вижда родителите да се кръстят на маса или преди лягане да си направят кръст. Нищо не се фака niciodată. И той няма да се да си направи кръст. La începuturi, așa cum am spus, religia a fost și în școală și încă din, din început. В началото и много от самото начало на училище, на училището религията си е била редовен предмет. Преотул era și преот și profesor. Учителът беше поначало свещеник, той беше и свещеник, и учител. И никогато не începе школа фără să spună rugăciunea. И никога не започваше училището без да се каже молитва. Și datorită acestui fapt, благодарение на този факт, копии, datorită educației pe care o au acasă, и благодарение на възпитанието, което са получавали в дома, trebuie să respecte, трябва да уважават biserica, църквата и служителите. И нейните служители, свещениците. Acest lucru îl vedem nu numai prin acești copii care se pleacă, sărută mâna preotului și cere blagoslovenie. Това се забелязва не само от тези деца, които молят свещеника да ги благослови и да му целунат ръка. Ci vedem și prin faptul că, но и самият факт, că dacă vedem un autobuz sau un mijloc de transport în comun care trece pe lângă o biserică, когато един обществен превоз и един автобус, който минава покрай една църква, atunci fiecare om, тогава всички, които са пътуващите в автобуса, се îndreaptă cu privirea către biserică, обръщат своят поглед към църквата, се închină, наведат се и се прекръщат, чрез ajutorul lui Dumnezeu, и молят Бога за помощ. Deci, iată, това е, че хората, коя вярва, deci хората, care crede, care това е хората, които са вярващите, Dumnezeu le ajută, и Господ им помага. Благодарим и ви. Бихте ли благословили нашите зрители с едно благословение, едно пожелание на зрителите на нашите две предавания? Eu sunt prea mic ca să благословesc. Аз съм малък като сан, за да благославям. Dar pot să spun, но мога да кажа, să nu uite niciodată că Dumnezeu este asupra noastră. Не бива да се забравя, че Господ е над всички нас. Și numai prin credința în Dumnezeu, и само чрез вярата в Бога, vom putea избути în întru totul. Ще можем да успеем навсякъде. Dacă credem că ceea ce am făcut până acum sau am reușit până acum, am reușit la voia întâmplării, ако вярваме, че до сега по стечение на обстоятелствата сме успели, cu siguranță ne înșelăm, вероятно се лъжим, pentru că Dumnezeu singurul este cel care ne ajută. Единствен Бог ни помага за тази, за това наше дело. Și de aceea rog bunul Dumnezeu, и затова моля добрия Бог, să ajute la toată lumea, да помага на всички хора. Благодаря. И ние му благодариме на нашия Бог, благодариме и на вас. Надяваме се пак да се срещнем и пак да разговаряме по тия въпроси, които ни вълнуват. С удоволствие. Благодарим. Какво може да помагаме и какво може да ви кажеме? Например, бихте се молили за нас, бихте ли се съгласили във вашите молитви да се помолите, Господи, както има вероучение в Румъния, помогни на българите, на българските деца и те да учат вероучение. И ние завършваме нашето предаване с една къса молитвичка. Господи, благослови България. Вие бихте ли
се съгласили с тази молитва? Разбира се. Бихте ли казали няколко думи като поздравление или пожелание на нашите зрители? Нашите... Един, вярата е една. И как работи Господ, примерно с най-мече Господ работи през хората. И значи, и как и там, и в другите страни, и тук, сега или по-късно, сигурно ще възкръсне и ще почва, нали, и религията да възкръсне в живота на човек. Защото това, религията трябва да бъде нещо, което трябва да бъде съдено още от кога детето се роди и после трябва номай да се формира. И трябва да се формира като... Там, къде има религия, къде има Господ, няма зло, няма нищо лошо и тогава ние хората сигурно трябва да се чувстваме, че живееме като в рая. Успех на всичките, ще, на всичките, която иска да приема, нали, религия в това. Ние вярваме, надяваме се, че децата на България ще покопнеят за Бога, че ще се намерят учители, истински патриоти, които ще възпитават децата на България във вярата, в добродетелите. Защото знаеме, че за всяко място в училищата се води духовна борба. Директорът да бъде атеист, учителите да бъдат атеисти и безбожници. Е, нормално е те да възпитат деца, които не вярват. Но вие, родителите, сте длъжни да ги научите на бащината вяра. На вярата, в която са вярвали вашите бащи и деди. Всички ония страни, които отстъпиха от християнството, пострадаха. И то жестоко. Нека да се обърнем към Германия. В началото на века, 20 век, в Австрия, в Германия, се появяват много професори, философи, антрополози, които искат да унищожат и да съсипат християнството. Розенберг, Алфред Розенберг, пише книгата «Митът на 20-я век», нарича Господ Исус Христос магьосник, а Моисей лъжец. Може би някой от вас ще наречат Моисей лъжец, защото е дал на човечеството 10-те Божи заповеди или Бог чрез него ги е дал, с което искаме или не искаме, всички съдебни системи се съобразяват. Няма на планетата Земя, където крадецът да бъде благославен, лъжецът да бъде поощряван и убиецът да бъде благославен. Знам, че ще ми кажете, да, ама в мафията е така. Е, на Бога ли служат мафиите? На Бога ли служи и мафията? Борбата против организираната престъпност трябва да отпотне именно с борба против безбожието. Да се въведе вярата, защото вярваш ли, имаш ли вяра, имаш и нравственост. Хората масово в България говорят, че България е държава, собственост на мафията. Можем да си представим докъде ще стигне такава държава. Германия стана собственост на национал-социалистите. Русия стана собственост на болшевиките. И вие знаете какво се случи и в Германия, и в Русия.
колко милиони хора бяха избити. И като разговарям така с някои учени, недоучени, доценти и професори, те ми казват: така човечеството върви напред. Така ли човечеството върви напред през реки от кръв и планини от трупове? Така ли човечеството върви напред? Знаете ли докъде ще стигне човечеството, ако така върви? Ако човечеството така върви напред през реки от кръв и планини от трупове, то ще стигне до едно място, което Библията нарича Армагедон, където кръвта ще бъде до коремите на конете. Това ли искате, вие, които воювате против добродетелите, против християнството? Мнозина считат, че напредъка на враговете на християните идва от там, че те са толерантни, че те са милостиви, че те са кротки, което враговете им считат за страхливост. Но истината е точно обратното. Онези, които не разчитат на себе си, а разчитат на Бога, те са, които ще победат в крайна сметка. Те са, които ще устоят във всички напасти. И ние, християните, сме уверени, имаме духовни опитности, че времето, за което пророците са предсказали, времето, за което Господ Исус Христос предсказа на учениците си, наближава, когато Той отново ще се яви. Но този път не, за да бъде разпъван на кръст. Не, за да бъдат избивани Неговите апостоли и служители. А да дойде, за да разчисти сметките си с враговете си и с враговете на църквата. Затова сега е времето, когато все още ни се дава шанс да се върнем от лошите си пътища, да се смирим, да започнем да се молим и Бог да ни благослови. Розенберг пише в книгата си против Господ Исус Христос, че той допуснал голема грешка, като учил хората на кротост, на смирение. Трябвало да ги учи на чест и величие. Знаеме техната доктрина докъде ги доведе. Техната чест беше смачкана до земята. Величието им беше съсипано. Защо? Ами защото Бог не дава славата си на човече. Сатана предлага на човеците слава. Но ние знаем, че така както Бог дава информация чрез Божието Слово, така лукавия подава дезинформация на човеците, за да ги подмами, да се прославят, да забогатеят и така да се осигурят чрез хитрост и измама сигурност и щастие. Лъжа е измислена от лукавия. Сигурност и щастие има само при Бога. Защото, както казва Спасителя, Той е по-голям от всички и никой не може да грабне от Неговата ръка. Неговите чада не могат да бъдат грабнати. Не ви ли харесва, драги зрители, да бъдете под Божията защита? Но за да бъдете под Неговата защита,
Треба да изпълните, да се вслушате в една негова покана. Дойдете при мене всички отрудени и обременени и аз ще ви успокоя. Вие, които сте притеснени, преследвани, гонени, ругани, измъчвани, обърнете се към Него. Смирете се, започнете да се молите. И ако ходите в лоши пътища, върнете се от лошия си път и ще видите, че Господ е жив. Някой може да попита, какво да направиме, за да отидеме при Бога. Отговорът се намира в Библията. Повярвай, ще се спасиш ти и целият ти дом. Как да повярвам? Намери си едно Евангелие. Ако нямаш Нов Завет, поне Евангелието от Йоанна. Започни да четеш внимателно, не като роман. Стих по стих, във всяка дума, изговорена от Спасителя, има сила, има дух и живот. И ще започнеш да усещаш промяната. По медиите твърдат, че всеки втори българин е преживял някаква депресия. Ако си депресиран, започни да четеш тези думи и там ще намериш, че Бог казва да се молим. Какво да направим? Плес в скришната стаичка на сърцето си. Разбира се, това може да стане и в храма. И като затвориш себе си от външните влияния, помоли се на Бога, но с дух и истина. Ако се чувстваш отчужден и загубен от Бога, ако разбираш, че си загубен, това е сигурно доказателство, че Божия дух работи в теб и иска ти да се обърнеш към Него с спасително покаяние. Какво представлява спасителното покаяние? Да си спомним, откакто се помним до днес, с какво сме оскърбили Бога. С нечестие, с грехове, с мърсотии, с неща, които Той не одобрява, и да му ги кажем. Да ги изповядаме едно след друго и да му кажем: съжалявам, Господи, съжалявам за това, моля Те да ми простиш, моля Те да ми простиш. Ако го направите от сърце, неформално, аз съм уверен, че Той ще ви даде доказателство, ще ви даде белег, че ви прощава греховете. Ще ви изпълни една необяснима радост. Ще ви изпълни един необясним мир. Ще ви изпълни Божията любов към Бога, към човеците, дори към враговете ви. Това означава, че във вас става промяна. Точно това представлява покаянието. Точно това представлява покаянието. Промяна, тя е гръцка дума, метанона, и преведена на български означава промяна. Тази промяна е необходима за алкохолика, за пушача, за наркомана, за проститутката. Всички те, ако тръгнат към Бога, ще усетят, че са загубени и че трябва да направят нещо, за да се върнат при Него. И когато направят точно това нещо, Той обещава: ще ви успокоя. И съм сигурен, че Той ще го направи, защото Той точно това иска. Неговата любов е безгранична. Тя не може да бъде обяснена. Човек не може да даде собствения си син откуп за противниците му, а това Бог е направил. Даде собствения си син за спасението на човечеството. Също така е добре в Стария Завет да прочетете 53 глава от Исаия много внимателно, за да разберете какво е направил Божия Син за нас.
Разбира се, ние, които сме вярващи, добре от време на време да четем тази глава, да разсъждаваме върху нея, защото и евреи, и мюсюлмани считат, че Исус Христос е един там немощен човек, който римляните го разпънали на кръста. Там, на този кръст, той понесе нашите грехове. Ние мислехме, казва пророчеството за юдеите, че той е отхвърлен от Бога, а той беше презрян, навикнал на печал. Заради нашите грехове, заради нашите беззакони. Бъдете уверени, отидете ли при Господ Исус Христос, той няма да ви върне назад, няма да ви изпъди, защото е обещал, който дойде при мене, който и да е той, никак няма да го изпъдя вън. Приемете приятелството на Божия Син. Хайде сега, драги зрители, да отидем при нашия Господ Исус Христос, да застанем на молитва пред Него и да Му кажем: Господи, без Тебе съм загубен. Отстраних се от Бога. Отдалечих се от Бога. И ето имам проблеми. И като се връщам назад, виждам откъде съм изпаднал. Съжалявам за всичките си грехове, които извърших от малко дете до днес. Моля Те да ми простиш. Моля Те, Господи, прости греховете ми. Моля Те, спаси душата ми. Моля Те, цари духа и тялото ми. Моля Те, Господи Исусе Христе, Сине Божий, помилвай ме. Амин. Драги зрители, можете да намерите на уебсайта ми мирния договор на грешника с Небесното царство. Също и неговото тълкование. Можете да намерите благословение и проклятие. Ако искате да бъдете благословени, съобразявайте се с тези предупреждения. Всеки човек иска да бъде щастлив. Всеки човек желае да бъде благословен. Но ако искате да бъдете благословени, трябва да се съобразявате с условията, които Бог е поставил пред нас, човеците, за да ни бъде добре. Има едно обещание в 10-те Божи заповед. Почитай баща си и майка си, за да ти бъде добре и да живееш дълго на земята. Ето, свързано е с условие. Ти, драги слушатели или зрители, който не почиташ баща си и майка си, хулиш ги или посягаш да ги биеш, не очаквай благословение. Няма да има благословение за теб, ако не се покаеш. Така е с всяка Божия заповед. А Божиите заповеди са толкова лесни. Да обичаш Господа своя Бог с цялото си сърце, с всичкия си разум и с всичките си сили. И ближния, както себе си. Искате ли да бъдете обичани? Сигурен съм, че искате. Ами обичайте хората и ще бъдете обичани. Това е закона на живота, който Бог е наредил. Обичайте Бога, обичайте човеците и те ще ви обичат. И Бог ще ви обича. От всичко казано до тук, желанието ми е да ви предупредя, че духовната слепота води към духовно и национално робство. А разкрепостяването, което се проповядва по училищата, води децата до духовно робство. Разберете го това. Когато децата бъдат разкрепостени,
от Христовите заповеди, те автоматически се закрепостяват към сатанинските заповеди и пороци. Когато един народ, една нация, отхвърли Божиите заповеди, тя неминуемо ще се залепи за сатанинските заповеди, а те ще я докарат до проклятие и до национално робство. Срещам хора, които казват, ние сме неутрални, не сме нито на страната на Бога, нито на страната на дявола. Тоест, не сме нито на страната на доброто, нито на страната на злото. Няма неутрални при Бога. Затова сега решете в сърцата си на коя страна ще застанеш. Господ Исус Христос казва, че в съдния ден едни хора ще застанат от лявата му страна, а други от дясната му страна. Едни народи ще застанат от лявата му страна, а други от дясната му страна. Няма среден път. Няма неутрални при Бога. Когато железните търготини се привличат от магнита, те не могат да бъдат неутрални. Така е и за нас, християните. Сега трябва да се определим или с Бога, или с Сатана, или с Христос, или с Антихриста. Среден път няма. Разбира се, драги зрители, може много да се говори, да се взимат много примери как цели народи и цели цивилизации са загивали, защото са избрали пътя на моралното падение, на разтлението, пътя на греха. И как са били създадени цивилизации, как са били създадени мъже и жени със силна воля, които са били водачи на своите народи, и тези народи са благоденствали, защото са избрали пътя на доброто, пътя на просветата, пътя на истината. Затова нека и ние, българите, да избереме пътя на правдата, пътя на истината. И да не си въобразяваме, че ще можем да живееме, като говорим за истината, а вършим лъжа. Като говорим за правда, а вършим страхотна неправда. Ако избереме Бога и Неговото Слово, ще живееме. Така казва Божието Слово. Ако обаче избереме другата страна, Библията казва, че меч ще ни пояде. Разбира се, този меч може да бъде земетръсен, може да бъде атомен, може да бъде пожар или наводнение, но избереме ли другата страна, не чакайте добро. Нека да завършим нашето предаване с една молитва за България. Има опасност България да бъде разсечена на парчета. От нас зависи. Ако бъдем единни, ако се обединим, ще я има България. Ако се разделим на парчета и воюваме едни срещу други, Словото Божие ще се изпълни. Нека да се помолиме за България. Господи, опази България. Господи, благослови България. Амин.